стигнахме до грабването на църквата. Това славно време, славно събитие, при което сватбата на агнето се реализира и Христос идва тук на земята, подчертавам, идва тук на земята вече за второто пришествие. И някой ще каже обаче, чакай сега, толкова много говорим за второ пришествие. Кога е това второ пришествие? Дори един брат ми зададе на английски въпрос и аз на английски в кавички му отговорих. Какво е това? Нали ще го види всяко око? Как така? Всяко око наистина ще го види и ще видят този, когото прободоха и ще заридаят. Има и много други пророчества. Не трябва да бъркаме обаче и да смесваме второто пришествие на Христос. То наистина е период в историята на човечеството. Този 7 годишен период. Цялото това събитие, от питанката до слизането след това, виждате, цялото това събитие тук, което виждаме, е второто му пришествие. Той идва. Но след това четем и в послание на Юда и други места, дори от Стария Завет, че Господ идва с своите хиляди светии. Как ще дойде със своите светии, ако преди това не ги е взел при себе си? Идва с хилядите си светии и ще стъпи кракът му на Леонската планина и ще се разцепи. И за пророк Захария пророкува много, и Евангелие на Матей говори много. Това са велики славни събития, при които Христос ще дойде, за да съди земята. И сега, съд. Виждаме, че вече имаше съд, по-скоро съдилище, което раздаваше награди. Какво ще прави тук, когато дойде? И защо пък има и още един съд? Хората, които не познават Библията, не знаят, че има общо взето 3 съда на Бога, ясно обособени, конкретни. И разбира се, има в живота на всеки от нас частни съдове, съдилища, в които той ни отсъжда нещо и ни потупва малко по буската. Но тогава ще се случи нещо много славно. Първо Христос идва тук и според 25 глава на Матей и някои старозаветни пророчества, пред него ще се съберат всичките народи на земята. След голямата скръб, за която реших да не говоря много, може да говорим доста и за чашите на Божия гняв, и за тръбите, и за тези печати, все страшни събития. Не искам да ви натоварвам. Ние отгоре ще ги знаем, ще ги видим, ще наблюдаваме, а може дори да наблюдаваме. Но те ще се случи, защото Божия гняв ще се излее върху човечеството. Но хора много ще останат живи. Някои, разбира се, ще измрат от тези болести, от страданията, от зверския гнет на Сатана, а и на Бога също, защото тогава е времето за изливане на Божия гняв. Това време ще отмине и Христос на края на тези събития ще слезе долу на Армагедон. Имаше един филм с Брус Уилис, Армагедон. Някои като чуят това, веднага с това се сещат. Сега, там бяхше някаква измишлотина холивудска, но Библията говори за Армагедон, полето на Магедон, където ще се състои една велика битка. Ще се съберат огромна част от народите на света, знаете това, ще обиколят святия град и тогава Христос ще дойде със славна сила, ще воюва за своя народ и ще бъде страшно клане. Образен или буквален език говори се за невероятно много трупове на хора, които ще тръгнат срещу Йерусалим в своето тотално помрачение под владичеството на Антихриста и на лъжепророка, които двамата, забележете, 2 личности, 2 отделни личности, лъжепророка и Антихриста, които и двамата са евреи, обаче завличат. След това са разкрити като антибожии и повеждат целия свят или народите на света с армиите им срещу Йерусалим. Тогава, колкото и странно да звучи, това Библията го заявява много ясно. Тогава Христос идва със своите светии
и извършва съд сериозен. Първо, извършва велика победа, защитава своя народ, Йерусалим, и стъпват нозете му на земята. Чуйте внимателно, втори път. Първия път дойде, за да бъде спасител. Втория път дойде, за да бъде, или идва, за да бъде съдия. И чуйте сега, много важна, дълбока духовна истина. Може и на други да проповядвате. За тези, за които Христос не е спасител, той задължително ще бъде съдия. Това е. И всеки трябва да си направи своя избор. Какъв е Христос за мене? Тези, които не приеха да го обичат, дори Бог праща заблуда, за да бъдат излъгани. Всички, които нямаха благоволение към истината, а благоволиха в лъжата и в неправдата. Дори Бог праща заблуда. Така пише в послание към Солунците. И това е още един съд на хора, които отхвърлят истината, правдата, светлината. Колкото по-ярка светлина отхвърли човек, толкова по-дълбок мрак го обзема. И този мрак, помрачение, тежко помрачение, ще охване всички народи на земята. Ето това синьото, и на Армагедон, бам, те вече слизат надолу. И то рязко надолу. След Армагедон, след тази битка, при която Бог, тук не е приказка, това ще се случи 100%. Вече отбелязах, всичко до момента се случи и това ще стане. Дори да звучи на някой приказно, странно, ама какво е това, как ще стане. Ще стане и то ще бъде славно събитие. И сега, тук идва едно недоразбиране в много християни. Какво е това в 25 глава на Матей? Ще се съберат всички народи и той ще ги отлъчи козите от овцете. Чели ли сте го това? Ще отлъчи козите от овцете и ще каже на едните: махнете се от мен, а на другите: елате при мен. Но там четем всичките народи, не отделни хора, а народи. И това е съдът над народите. Ето тук се случва осъждането на народите. Едни отиват във вечно проклятие веднага, а други продължават, колкото интересно да звучи, в хилядолетното царство. Задал съм си въпроса: чакай сега, какви са тези хора, може би и вие, какви са тези хора, които след края на хилядолетното царство Сатана ще бъде пуснат за малко време и ще мами народите и ще ги заведе на борба срещу Бога дори? Викам, чакай, нали в хилядолетното царство е църквата, там са евреите, всички вярващи. Какви са тези народи, които дявола отново ще подмами и ще ги отклони? Това са тези народи, които Бог им дава възможност да влязат в хилядолетното царство. Тези, които ще са по цялата земна шир, които ще бъдат командвани от кого? Като главнокомандващ Христос, като земни управители, червената линия. Много старозаветни пророчества има, че Божият народ, тези, които ще устоят в голямата скръб, ще се осъзнаят, ще отхвърлят антихриста, ще бъдат възстановени според Захария, ще видят този, когото прободоха, ще заридаят, както майка плаче за сина си, ще плачат, ще се покаят, Бог ще ги възстанови и те ще продължат като Божий народ в хилядолетното царство, като управители земни на цялото земно кълбо. Това са евреите. Църквата обаче какво прави в хилядолетното царство? И след това ще се върнем и в народите, за които преди малко говорих. Църквата идва заедно с Христос, тя вече е царица. 45-ти псалм, ако си спомняте, се говори за царицата в офирско злато, която е до своя цар, до своя съпруг. Това е църквата. И ние често проповядваме славното великолепие на Христовата църква, която е царица. Не Богородица е царицата, владичица на целия свят. Глупости! Църквата Христова. И тази църква също, за която се говори и в Откровение на някои места интересно. Забележете,
Заедно с Христос, казахме, тя идва, съди народите и църквата с Христос заедно, след това продължават заедно. Но църквата е с прославени тела. Както Христос, когато умрем, ние ще го видим такъв какъвто е, защото ще бъдем като Него. Христос има прославено тяло. Какво се случва? Минава през стената на горницата, след възкресението си. Нали знаете? Минава през стената. Затворени са вратите и всички казват, там събрани, призрак виждаме, дух, как мина през стената. Прославено тяло, което може да яде, а може и да не яде. Христос казва, дайте ми да хапна нещо. Да видите, че не съм призрак, пипнете ме. Тома, сложи си пръста тука. Имам ли плът? Имам. Минавам ли през стени? Минавам. Какво е това тяло? Прославено. Вярващите хора получават за цяла вечност тяло, но прославено, което има други характеристики, което не боледува, не страда, не умира. Ето е църквата, виждате зеленото, всички тези вярващи, заедно с Христос, се явяваме тук на земята при нужда, можем да сме видими и също и невидими, защото сме като Христос. Христос по време на хилядолетното царство, което е предречено в Библията много пъти, в Стария Завет и в Новия, Христос е цар в Иерусалим. Защо обаче? Това е много интересно. Че отхвърленият цар на евреите, отхвърленият цар на Вселената, който е цар, той е цар на царете, Господ на господарите. Той е великия Бог. Отхвърлен веднъж на земята. Ще дойде време в тази почивка, за която говорихме, хилядолетна почивка, която Бог все пак на земята, в този вид земята, народите в този вид на земята, тези синята линия, Христос ще царува в Иерусалим и ще командва. Какви са характеристиките, малко да кажем, за хилядолетното царство? Защото на плаката от там, където написахме, се говореше, че ще кажем нещо и за хилядолетното царство. Интересна ли ви е темата? За милениума. Другото име на хилядолетното царство. Господ обитава в Иерусалим. Само ще ги маркирам, без да обяснявам много. Има истински мир и съвършенна правда. Хората днес търсят мир. Мир, ама няма мир. Откакто сте се родили, само войни, на глобално ниво, в семействата, навсякъде. Всеки фанал за косата другия. Мир няма, защото няма мир за нечестивите, пише в Библията. И съвършенна правда. Там е истински мир, царство на мир. Времето на Соломон е предобраз на хилядолетното царство. Знаете, Израел имаше 40 години съвършен мир и никой не ги закачаше от никъде. Значи Бог дори на земята може да направи такова чудо. Ама за 40 години. А тогава 1000 години съвършен мир, никакви войни, никакви битки, разправи. Съвършенна правда царува. Иерусалим, градът на Великия цар, ще бъде разположен на една от планините, които ще бъдат по-високи от всички други. Буквално, сигурен съм, Бог ще направи някаква катаклизъм и Иерусалим ще е най-високо, за да го виждат всичките. Слънцето ще свети 7 пъти по-ярко от сега, а луната ще свети като истинското слънце. Исаия 30 глава 26 стих. Маркирам няколко интересни неща за хилядолетното царство. Хората като столетници ще изглеждат като младежи, така пише буквално, според Исаия 65, Захария 8.4. Продължителността на живота отново ще се увеличи до много стотици години, както беше в дните на Адам и Матусал. Знаете, те живяха по 900 и кусор години. Животните, хилядолетното царство, още едно доказателство, че днес животните и хищническия инстинкт е защото има демони на земята, зли духове. Какво се случва с Сатана при началото на хилядолетното царство? Сатана е вързан за 1000 години. Знаете това, нали? По времето на хилядолетното царство дявола го няма. Най-после. Той да не използвам лоши думички. Най-после. Вече го няма. Но ще видим нещо интересно и накрая ще го кажем. Понеже го няма дявола, демоните ги няма
Животните ще загубят хищната си природа. И четем така: повече няма да се измъчват взаимно, вълците живеят с агнета, леопардите с ярета, малките деца пасат заедно, телета, млади лъвове и волове заедно и пасат трева. Тревопасни станаха. А бебето ще си играе безопасно с усойници и змии. Ах, тази змия! Най-после и се махна този зъб. И отровата. Да, няма я. Всичко това е много хубаво развитие на тази земя. Още нещо. Светът на растенията. Какво се случи след грехопадението и особено след потопа? Още повече Господ каза: земята няма да ти дава силата си, тръни и будили ще ти ражда, с пот на челото ще се храниш. Ами да, проклятието. В хилядолетното царство всичко това няма да го има. Проклятието е премахнато и цялата земя ще процъфти, всички пустини ще станат плодородни равнини. И само си казвам, както Богдана Карадочева: дано, дано, дано. Мечтаем си. Няма да стане на земята, колкото и да копаем, колкото и да облагородяваме. Ти копай и на другия ден пак дойде онова гадното плевелче и почна да работи. Тогава няма да бъде така. Пустинята ще даде разкошни плодове. Исаия, Амос, Йоил говорят много за това. Хилядолетното славно царство на Исус. И идваме до края на нашия семинар. Края на нашия семинар е тук. Края на този свят, както го познаваме, е тук. И сега, правило ли ви е впечатление, скъпи мои приятели, брати и сестри? Сатана е вързан за 1000 години. Народите живеят в светлината на Христос. Той е пред тях. Говоря за тази синя линия. Тук говорим за милиони хора. Те си размножават много и живеят по много години. Удивително. Сатана е пуснат за малко време. 20 глава на Откровение, 7 до 10 стих. И той излиза и какво прави? Мами всички народи. И колкото и странно да звучи, това е най-голямата загадка в Библията за мен. В кавички загадка. Как може ти, човече, грешнико, Христос да го виждаш, да виждаш църквата Христова като божествени същества, евреите да ти командват, всичко да е прекрасно и да процъфтява, и когато дявола дойде накрая, така да те омагьоса, че да тръгнеш за война срещу Бога. И пише така: което число беше като морския пясък. Милиони, може би милиарди хора отново ще се дигнат срещу Бога. Защо? Защото Бог им даде шанс, и както дава шанс на всеки от нас, и днес дава шанс за покаяние, за промяна, за това да разбереш колко е чудесно да си с Бога. Но на тези хора вътрешната греховна природа не е премахната. Дявола е махнат, греха обаче още от тях. Разбирате ли логиката? И когато дявола идва и им казва: истина ли каза Бог? Помните оная змия? И пак същия номер. Абе, истина ли каза Бог? Да, той е там, ама той царува. Ама защо той ще царува, бе? Ти трябва да царуваш. И на всеки ще му го впръсне тая отрова. Те ще кажат: ма разбира се, дайте да се обединим. Какъв е той там? Явно това ще стане. То друго обяснение няма. Четете ли го това в Библията, както и аз го чета? Шашка ли ви? Мен ме шашка. И ще стане. Огромно количество хора ще се дигнат срещу Бога. Но тогава вече милост от Бога няма да има никаква. На бунтовния човек се даваха шансове. Дори най-големия шанс, самия Бог да е пред очите ти в плът и ти накрая да го отхвърлиш като цар на царете. И да кажеш: ние ще царуваме.
И тогава пише много лаконично и кратко. И излезе огън от Бога и ги изпепели всичките. Точка на тази земя. И тук задам един въпрос. Много важен. Как съжителстваш, братко, сестро, с твоята греховна природа, която мрази Бога? Тези хора се оказаха след всичко, което ви споделих, че мразят Бога, че го отхвърлят. След всичко, което получиха, благините, любовта, грижата, всичко, отхвърлят Бога. Ето това е грешника, мили мой братко и сестро. Това е грешника, който съм аз и ти. Ще отхвърлим ли това? Ще се смирим ли пред Бога? Ще се покаем ли? Въпрос, питанка до следващите 5 минути, в които ще ви кажа нещо за последния съд. Окончателният съд, както видяхме, трети. Христовия съд, съдът на народите и вече идва страшния съд. Окончателният съд ще се извърши в края на всички времена. Той е на границата, разделяща вечността от времето. Тук вече цялата земя, след като Бог ще разкара тези хора, които се дигнаха за последен път срещу Него, цялата Вселена ще бъде изгорена с огън. Всички звезди, галактики, всичко, което виждаме, земята, която е приготвена за огън. Така или не? Имаше съд, първи съд. С какво? С вода. А сега идва съд с огън. И този огън е предназначен за всичко, което може да гори. Нали така? Огънят не пали това, което не се гори. Всичко, което гори, ще пламне. Всички грешници ще плъмтят вовеки. И тук се събират линиите на трите големи човешки групи. Изкупените от Израел, забележете, изкупените от Израел, червената линия, Христовата църква, заедно с Христос, и спасените, и тук, защото и такива ще има, не всички ще последват дявола, влизат в вечността, в новото небе и в новата земя, в които ще царува правда. И аз си отдъхвам като вас. Има ново състояние, в което ще царува правда. Ако ви омръзнала кривдата, правдата ви чака. Ако още си харесвате кривдата, чака ви, тая кривда ще кривне цялото човечество и ще се сурне надолу рязко, заедно с дявола. Сатана е освободен, но накрая Сатана, заедно с Вея и лъжепророка, ще бъде пратен в огненото езеро. Какво се случва с хората? В новото небе и новата земя влизат тези спасени хора, които обичат и следват Бога. А предстоящият съд за всички останали е огнен. За Сатана, Откровение 20.10, за небето и земята, Откровение 20.11 и за неспасените хора, Откровение 20.15. И завършвам с един библейски стих. Откровение 20 глава, ще прочетем една част. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат, ще излезе да мами нациите, както казахме, ще ги събере на война, падна огън от Бога и ги погълна. Дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където се звярат лъжепророкът и ще бъдат мъчени денем и нощем в цялата вечност. Амин! Амин. Съгласни ли сте с това? Амин. Аз съм 100% съгласен. Там милост за Бога, от Бога няма нужда и ние да ги съжаляваме. Те избраха своята вечна съдба и си я получават. Има обаче нещо друго, за което трябва да скърбим. И аз скърбя, уви. Видях един голям бял престол и седящия на него, от чието лице побягнаха земята и небето и не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, да стоят пред престола и се разгънаха книги. И се разгъна и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени
според написаното в книгите, според делата си. И морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта и ядът предадаха мъртвите, които бяха в тях, и те бяха съдени всеки според делата си. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И завършва така пасажа. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. И сега завършвам семинара, завършвам с тези думи. Въпрос много важен към вас. Тъй като убеден съм, и в църквата Христова, и в църковната сграда има жито, има все още плевели. Има хора, които наистина познават и обичат Бога, други, които се приближават, трети, които се заблуждават себе си, а четвърти, които дори и другите опитват да заблуждават, че познават Бога и го следват. Една от целите на този семинар беше не само информация. Получихме я. Вече знаем доста. А е провокация или предложение за избор. След всичко, което видяхте, ето тази картина. Целият човешки род, цялата история на човечеството и края ѝ. Ти, мой скъпи приятелю, към коя група се числиш? Къде си? Ако не си станал член на Христовата църква, че свято водно кръщение, покаяние, духовно новорождение, кръщение в съзнателна възраст, подчертавам, в съзнателна възраст, защото тогава казваш да на Бога, а не твоите кумове чрез тебе, като си бил бебе. Това престъпление пред Бога. В съзнателна възраст си казал да на Бога, покаял си се и си казал: Господи, не искам да съм част от този безбожен свят. Избирам да следвам Тебе. Ако не си го направил това, днес е този момент. Не отлагай за утре. Днес всеки, който пожелае, може да избегне тази ужасна съдба. И искам да кажа нещо. Някои от вас се осланят на делата си. Не съм толкова лош, колкото другите. Аз съм си вярващ от дете, от как се помна. И всякакви други дълбоки самозаблуди. Първо, никой не се спасява чрез дела. Добри, лоши, каквито да било. Всички сме грешни от главата до петите. Бог не приема нищо в замяна на спасението. Той е подарък от Бога. Или го приемаш като подарък, или се опитваш да го плащаш с добрите дела и да подкупиш Бога. Ама Господи, аз съм по-добър от комшията. А така ли е наистина? Никой не се спасява чрез добри дела. Само чрез вяра и покаяние. И също така книга на живота. Името ти записано ли е в книгата на живота? Защото тук прочетахме: всеки, който не се намери записан в книгата на живота, беше хвърлен в огненото езеро. И сега, като епископ, като служител, с цялата си власт и авторитет, който ми е даден от Бога, заявявам на всеки тук: ако не си сигурен, дори не си и чувал и хабер си нямаш, че има книга на живота, то името ти със сигурност не е записано там. А ако не е записано, те чака огненото езеро. Предупреждавам те с целия си авторитет и тези думи ще кънтят цяла вечност в съзнанието ти. Ако отхвърлиш сега предложението. Ако всичко, почти всичко, което чухте днес и вчера, е ново за вас, вие и представа нямате къде отивате. Аз ще ви кажа: отивате в огъня. 100%, без компромис и без никаква надежда. Днес е момента, в който може да изберете да се спасите. Избор да се покаяте. Предложението е съвсем конкретно. Събрана е църквата Христова, като обича хората, като състрадава на другите и която е минала през това покаяние. Всеки спасен тук. И иска и вашето спасение. Днес да застанете отпред, да ви вода в молитва на покаяние,
да повтаряте след мен няколко простички думи. Господи, прости ми, грешен съм, живях без Тебе, но сега разбрах истината. Искам от тук нататък да съм с Тебе и с Твоята църква, Христова. Днес да направиш своя вечен избор. Умолявам те, излез отпред. Не се срамувай. Пред Бога заставаш, на Бога ще се помолиш. Цялата църква ще каже амин на твоите думи. И Бог ще те приеме и ще те спаси. И ще си част от тази прекрасна зелена линия, която ще отиде в рая. Вечно блаженство. Има ли такива днес, които разбраха? Днес разбраха и искат да го направят. Кажете да на Бога. Простичкото да. Нищо повече. Бог след това ще ви хване за ръка и както тук всички ще свидетелстват, ще ви води прекрасен път в земята и ще ви зададе накрая в рая.